Емир. История на надежда. Представете си да сте отгледани от баща, който е мюезин. Човекът, който отива на минарето и отправя призива за молитва. Човекът, който извикваше Аллах Акбар, Аллах Акбар. Бог е велик, елате на молитва, елате на молитва. И така отивахме в джамията, където ни учеха на Корана. Там беше нашата мадраса, ислямско училище, където идваха учителите и ни учиха на стиховете от Корана, сурите. И нашият баща не беше само един от лидерите в джамията. Той беше един от именитите лидери в джамията. Той беше архитектът на джамията. Всъщност, той построи джамията, тъй като беше инженер и архитект. Такова беше семейството, в което израснах. За мен Бог беше свят и върховен, беше отделен, беше далечен и макар, че беше снизходителен и вярвахме, че беше любящ към тези, които вършеха праведни дела, според втората глава от Корана. Аз изпитвах вътрешен страх, защото нямаше как да разбера дали Аллах ме обича. Можех само да върша добри дела и да се надявам, че този стих от Корана ще се изпълни и някой ден Аллах ще ме обикне. Все още си спомням като мюсюлманин. Може би това е най-яркият ми спомен, как баща ни водеше в джамията, където казвахме молитвите си. Мъжете бяха отпред, разбира се, и ние бяхме там с баща ни, а жените бяха зад нас. И един ден седях в леглото си и си дадох сметка, че на нито една молитва, с която съм се молил, не съм получил отговор. Като мюсюлманин аз очаквах да се моля на Бога и като мюсюлманин не очаквах Бог някога да ми говори. Ислямът представлява неизостяване на Корана и повтаряне на тези неизостени пасажи в молитва, толкова ритуално. Спомням си как седях в леглото и си мислех: Боже, искам да ми говориш. Не искам това да бъде само някакъв обред или ритуал. Но нямаше отговор. И тази оглушителна тишина прикова вниманието ми и наистина отвори врата за мен. Ето ме, възпитан да бъда посветен мюсюлманин от човек, който е лидер в джамията, чието семейство редовно ходи в джамията, който си казва: трябва да търся, защото нямаше цел в живота ми, имаше огромна празнота. Ясно ми беше, че между мен и Бог имаше пропаст, а исляма не посрещаше нито една от нуждите ми. Тази празнота ме накара да поставя под въпрос цялата традиция и цялата религия. По това време започнах наистина да преосмислям вярата си, какво означава и доколко е реална, искрена и дали има значение за вечността. Стигнах до заключението, че се покланям на фалшив Бог, с фалшива надежда. Стигнах до извода, че трябва или да вярвам, че Мохамед е истински пророк, или че фалшив пророк. И в този момент Бог отвори вратата, за да мога да чуя останалата част от историята, другата страна на историята. Бог доведе един християнин в живота ми. И това не беше християнин, който познаваше исляма. Той не знаеше сурите. Той не знаеше 5 стълба на исляма или 6 главни вярвания на исляма. Дори не знаеше колко посветено на исляма беше моето семейство. Всичко, което знаеше, беше, че Исус Христос е Божият син. Исус Христос умря за греховете на света. Аз бях изгубен, бях мюсюлманин и имах нужда от Исус Христос не като пророк, а като моя спасител. И едно нещо, което той имаше и от което християните отчаяно се нуждаят днес, не беше теология, а отношение, настоятелно отношение. Той знаеше, че Исус е единственият път към небето. И ако аз не призова името на Господа, никога няма да бъда спасен, а ще бъда осъден за вечността. Той полагаше всички усилия, за да сподели това с мен. И така този човек ходеше в една баптистка църква в квартала. Покани ме на съживителни събрания. Аз нямах ни най-малка представа какво беше това. Покани ме на някаква среща след това. Аз нямах представа какво става там. И след като беше поканил мен и двамата ми по-големи братя, в продължение на 1 година и 3 приехме поканата му и отидохме в тази малка църква в провинцията, която никога не е била повече от 80 души. Пасторът Клеренс нямаше библейско образование. Прекарахме 2 дни с него. Но младежите, както и моят пастор, бяха всичко, което ми трябваше, за да повярвам в Христос.
Пасторът проповядваше смело. Той не увърташе, не се опитваше да намери сходствата между исляма и християнството. Сякаш сходствата ще доведат до добра вяра. Той знаеше, че исляма и християнството се разграничават едно от друго. Те са толкова противоположни, че или християнството е истината, или исляма е истината, или нито едно от двете. Не можем да ги обединим в една обща религия и да приемем и двете. Знаеше от собствен опит, че Исус Христос беше единственият път към небето. Така той ни споделяше това и ни казваше: ти не можеш просто да уважаваш Исус и да го почиташ. Или го уважаваш и му се покланяш като син на Бога, или го отхвърляш. Да кажеш, че той е просто един добър учител, не е избор. Кой е Исус? И това не беше просто твърдение. Този въпрос, когато и да е зададен, е личен въпрос. Аз трябваше да се запитам, кой е Исус за мен? Защото дори Исус да ми беше доказал кой е всъщност, това нямаше да доведе до промяна на душата ми за вечността, ако лично не повярвах в Него. Младежите работиха с мен една цяла година, докато най-накрая приех поканата. Бях готов. Бях вече мислил върху тези неща от няколко години. Когато влязох в църквата през ноември 1982 година и чух проповедника да проповядва, нямаше съмнение в ума ми кой е Исус, че Той е Божият син. И макар, че това може да изглежда трудно за един мюсюлманин, защото за мен най-висшият и страшен грях, според исляма, е да кажеш, че някой или нещо е партньор на Бога. Нарича се ширк. Когато Петър каза: ти си синът на живия Бог, той извърши най-големия грях, който може да се извърши, защото направи Исус партньор на Бога. Когато влязох в тази църква онази вечер, аз знаех. Знаех, защото вярата трябва да предшества фактите. Знаех, че Исус Христос е Божият син. И излязох напред. Не беше лесно. Повярвайте ми, не може да е лесно за един мюсюлманин. Когато го приемеш, ти се предаваш. Това се отнася за всеки от нас. Но когато мюсюлманин дойде при Христос, ти знаеш, че когато предадеш живота си на Христос, животът ти трябва да бъде радикално променен. И за мен най-трудното беше най-сетне да разбера, че Бог е не само върховен, но Той е и всеприсъстващ. Когато Евангелието на Йоан говори, и то говореше толкова силно в сърцето ми, че Словото стана плът и обитаваше между нас, и се казва, че Словото беше Бог. В глава 1, стих 1. И Бог обитаваше между нас, и ние видяхме славата Му, слава като на единородния от Отца, пълно с благодат и истина. И сега трябваше радикално да променя мисленето си за това, което се казва в Римляни 12. И Бог трябваше да го направи, защото с естествения си ум нямаше да мога да го направя. Че Бог не само е с мен, но е в мен и Святия Дух живее в мен. И това беше преди повече от 20 години. По време на едно съживително събрание в провинциална баптистка църква сред нищото, с не повече от 50-60 души, един мюсюлманин повярва в Исус Христос. Когато станах християнин, целият ми живот се промени. В смисъл моите разбирания, но също и нещата, които бяха най-важни за мен. Например, не исках да пропускам служба в църквата. Отначало не разбирах теологически защо. Разбрах го по-късно, когато прочетох в 1 Йоан, че обичаме родените от Него. И аз исках да съм сред Божиите светии и да общувам с тях. Мисленето ми радикално се промени, що се отнася до семейството ми. Почти веднага, след като бях спасен, усетих в себе си желание да се погрижа за душата на моя баща, на моята баба, на моята майка, които бяха изгубени. И неделя след неделя излизах напред в църквата и се молих пред олтаря Бог да докосне сърцата им, както докосна моето. Бог да ги спаси, както спаси мен. И един от стиховете, които станаха скъпоценни в живота ми, беше 2 Петрово 3 глава, стих 9, че Бог не желае никой да погине, но всички да дойдат до покаяние. Аз знаех, че Бог обича моя баща. Знам днес, че Бог обича всеки един мюсюлманин по лицето на земята и е умрял за тях, както е умрял и за мен. Всичко, от което се нуждаех в живота си, беше Христос. И макар, че не можех да го обясня напълно, аз го разбирах. Имаше спокойствие и мир и грижа за тези, които все още са ми роднини по плът. В исляма Исус е споменат в Корана 27 пъти.
23 от тях е споменат като синът на Мария. Той е просто човек. В Сура 5, стих 75 на Корана се казва, че той е просто пратеник. В Сура 19 на Корана се казва, че да кажеш, че Исус е син на Бога или божество, е най-богохулното нещо. Но в толкова много ислямски домове не се говори за Исус. Просто не се говори. Мохамед е най-висшият пророк. И можеш да се отнесеш повърхностно към него, както към всеки друг пророк, дори и главните пророци. Но те са просто човеци. Мохамед е последният пророк. Той е кулминацията. И докато гледах към Исус, трябваше да задам някои въпроси, не само за характера му, но и за делото му. Дали Исус е умрял на кръста или не? Това е един от въпросите, които ще намерят потвърждение в сърцето на човека, дали това, което Библията казва, е истина, или това, което Коранът казва, е истината. Както и въпросите, които могат да бъдат отговорени извън Библията. Можем да прочетем римски източници, можем да прочетем Светони, Плини и Млади, както и други, и ще видим, че историята твърди, че Исус Христос е умрял на кръст. В крайна сметка, отговорът ще дойде в зависимост от това дали се доверяваш на Библията като източник или на Корана. Изследвах 4-те Евангелия, изучавах най-вече разпятието и няма съмнение в моя ум, че разпятието е исторически факт. Трябваше да стигна до това убеждение, за да приема Христос. Но първо дойде вярата. Аз приех Христос заради качествата му, преди да направя обстойно проучване. И правейки по-нататъчни изследвания, след като се спасих, вече нямам съмнение. Има един момент, в който трябва да разберем, че Библията се открива на тези, които са озарени свръхестествено от Святия Дух, който обитава в тях, за да я разберат. Също така трябва да разберем, че писанията са логични. Въпросът, който зададох, беше: тази Библия съзвучна ли е? Има ли хармония? Евангелията на Матей, Марк, Лука и Йоан в съгласие ли са? Допълват ли се? Няма ли противоречия? Моят отговор беше твърдо и абсолютно да. Библията е или абсолютна, или отживяла. Или е Божието Слово, или е човешко Слово. Мюсюлманите трябва да направят същото с Корана. В Сура 15, стих 9 на Корана се казва: Коранът ще бъде защитен от изопачаване, буквално. Но интересното е, че самият Мохамед признава, че е променил стихове от Корана. В хадисите се казва, че Мохамед редактира стих от Корана. Това е смайващо, защото Мохамед разбирал, че откровението му идва направо от Аллах, който диктувал на ангела Гавриил и той на него. Ако е така, той не може да редактира нищо. И въпреки това го е направил. Изследвайки писанията, не намерих несъвършенство, нито грешка. И колкото повече ги четях, толкова повече виждах какво всъщност представляват. Като мюсюлмани, ние чувахме за писанията, знаехме ги отчасти, можехме да ги цитираме, изследваме, но ни казваха, че източникът е бил изопачен. Евреите изопачили Стария завет, апостолите изопачили Новия завет, затова трябвало да дойде Мохамед. И това е един от въпросите, които задавам. Така казвам на някой мюсюлманин, когато говоря с него. Ако Аллах е вдъхновил първите 5 книги от Стария завет, както и псалмите на Давид, и те са изопачени от евреите, и Аллах е вдъхновил Евангелието, а то е изопачено от апостолите, как мога да вярвам, че Аллах ще дойде трети път и този път ще го опази от изопачаване? Дали неговата цел е някакси да го изопачи? Или пък не е бил достатъчно силен, за да го опази първите 2 пъти? И така, буквално стигнах до доктрината за откровението. Когато отвориш Словото, разбираш, че това, което се казва там, е истина. То е Словото на живота. За гладните то ги насища, за жадните посреща нуждите им. И точно това ми даде разбирането за Исус Христос като Божия Син. Когато си помисля като християнин, че заповедите за мюсюлманите, какъвто бях аз, бяха 5 стълба на исляма. И сега като християнин разбирам колко повече трябва християнинът да бъде посветен. Това е изненадващо за мюсюлманите, защото когато наблюдават християните, не изглежда, че те се молят, колкото мюсюлманите. Не изглеждат толкова посветени и животът им не изглежда да е така отдаден.
Но когато видим 5 стълба на исляма и ги сравним с християнството, разбираме, че трябва да отбележим нещо много важно. Да вземем молитвата, например. Един мюсюлманин се моли по 5 пъти на ден, ако е посветен. Ако погледнем писанията, там се казва да се молим непрестанно. Когато стане въпрос за десятъка, според Корана, предполага се да бъде 2,5% за бедните и нуждаещите се, а в писанията започва с 10%. Когато сравняваме и противопоставяме стълбовете на исляма, разбираме, че исляма е крайно ритуален, но за християнството бих казал, че дори не е религия. Религията е нещо, което се опитва да стигне до Бога. А християнството е точно обратното. Бог идва при човека, Бог знае, че ние не можем да стигнем до Него, затова Той дойде при нас. И първото нещо, което един мюсюлманин трябва да има предвид и да разбере е, че християнството е близко общение и взаимоотношения с всемогъщия Бог. Нещо, което не допусках, че е възможно като мюсюлманин. Не бих си и помислял, че мога да нарека Бог баща, защото това би било такъв ужасен грях. Сега наричам Бога мой татко. И не защото аз искам така, а Той иска така. В писанията се казва, че Той е мой баща, дори мой приятел. Като мюсюлманин това не можеше да се вмести в моя начин на мислене, тъй като Бог е толкова свят, че не може да бъде с мен. Аз съм твърде мръсен, за да бъда докоснат от Него. И все пак Исус Христос, чрез своето въплъщение, показа, че ходи между нас, за да имаме близки взаимоотношения. И мюсюлманите трябва да се запитат, когато се молят на Бога, Той отговаря ли им? Могат ли да признаят, че имат взаимоотношения с Бога, или това е просто един начин на живот с ритуали, наредби и правила? Неща, които трябва да спазват. И да се надяват, че някой ден Бог ще ги обикне. Разликата между християнството и исляма е, че в Сура 2 на Корана се казва: Аллах обича онези, които вършат праведни дела. В писанията се казва, че още когато бяхме грешници, Христос умря за нас. При исляма любовта е условна, основана на това, което правиш. При християнството има безусловна любов, защото е въз основа на това, което Той направи. При християнството Бог те обича въпреки твоя грях. Бог те обича достатъчно, за да прости греха ти, да те измие и да станеш бял като сняг. В исляма тази условна любов стига своя връх при съда. В Сура 23 на Корана се казва, че ще застанеш пред Бога и ще претеглиш доброто и злото. И да се надяваме, доброто ще натежи повече от злото. Но и това няма да те доведе в рая. Освен както в Сура 14, стих 4 се казва, ако Аллах те иска. Буквално се казва, че Аллах оставя в заблуда когото пожелае. В крайна сметка Всемогъщият решава дали да те пусне или не. Едно от условията е да си достатъчно добър, но никога не можеш да си сигурен. Не можеш да знаеш, докато не е твърде късно. Можеш само да се надяваш. Само да се надяваш. Но помислете върху следния факт. Тъй като исляма е вярата, която най-много е основана на дела, има по-малко надежда, от която и да е друга религия. Тя е по-естествена. Има повече логика, но по-малко надежда. Например, повече от 2 милиона мюсюлмани ходят в Мека за хадж всяка година. Те с много усърдие и посвещение заобикалят Кааба и изпълняват ритуала на посещение на последното място, където Мохамед е проповядвал. Вършат всичко това, което се изисква от тях. Но ако само 2 милиона мюсюлмани отиват на поклонение веднъж годишно, то за 70 години човешки живот, в най-добрия случай само 140 милиона мюсюлмани ще отидат на хадж. Но ако не отидеш на хадж, за тебе няма надежда да отидеш на небето. Ако си жив и здрав и можеш да пътуваш до Мека и не отидеш, избереш да не отидеш, за тебе няма надежда. Но християнството не е основано на това, което ти правиш. Не е възможно. Защото и в Библията се казва, че дори добрите ни дела са като мръсни дрипи. Няма начин добрите ти дела да измият греховете ти. Ако това беше възможно, щеше да е все едно един убиец да застане пред съдията в съда и да поиска да бъде освободен, без да бъде наказан. И когато съдията го попита защо би поискал такова нещо, човекът да отговори: ами, аз съм добър баща, добър работник, добър съпруг и затова тези добри дела тежат повече от делата ми на убиец и трябва да бъда освободен. Това е, което искаме Бог да направи, ако кажем, че добрите ни дела натежават повече от лошите.
Затова не можем да отидем в небето поради добрите си дела, а поради това, което Исус направи на кръста. Свърши се. Той е направил всичко, което се изисква, за да задоволи Божия гняв. Той не го постави върху нас, защото ние не можехме да го понесем. Той го взе върху себе си. Затова е Божият син, безгрешният. Той е спасителят на света. В исляма не вярвах, че съм се родил грешен. Не вярвах, че имам нужда от спасител. Тогава разбрах, че съм без надежда, грешен и се нуждаех от Исус Христос да бъде мой спасител. В този момент разбираш, че когато повярваш в Исус Христос, можеш да си абсолютно сигурен, че ще отидеш в небето. И това не е арогантно. Много мюсюлмани са ми казвали, че звучи арогантно, но не е, защото аз не се хваля със себе си. Не става въпрос за мен. Аз съм уверен в това, което Исус направи, когато умря за мен на кръста, като зае моето място и след това потвърди победата над смъртта чрез своето възкресение 3 дни по-късно. И се доверявам на думите му, че ще отида в небето поради неговото завършено дело. Мюсюлманите трябва да разберат, че само когато спреш да разчиташ на себе си, можеш да имаш вечна сигурност. Когато предадох живота си на Христос, аз му казах, че каквото поиска от мен, ще му го дам. И макар, че понякога греша, това е моят живот. И може да се наложи да се откажеш от нещо или от много неща, да ги жертваш. Няма нищо по-приятно и по-прекрасно от това да имаш Господ Исус Христос в живота си. И разбираш в това пътуване, че Той те носи през долините на трудностите и ти дава неизказана радост, от която отчаяно се нуждаеш в живота си.